Как е възможно за един ден да натрупа толкова много сняг? Вижте, аз съм от Бургас и това е все още непонятно за мен. Наистина, това е твърде много сняг. What the fuck? Но сняг, не сняг, няма абсолютно никакво значение, защото е време за тенис. Здравей! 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 Да поръстъкаме. Маля, в тази игра така ми вървяха сервизите и ударите и всичко просто... добре, не всичко. Волето естествено не ми вървеше, но обещавам ще работя на това. Но всичко друго ми вървеше толкова добре. А печагата започна да бие едни къси сервизи, където бяха много коварни. Нали, изглеждаха зле, но вижте. Но преди да видите дали съм фанал тази топка, не забравяйте, че аз се опитвам да стана най-известният тенисист в България, така че ако харесате това съдържание, не последвайте. Успях, беше доста коварно, защото аз задарах така тъничко, гадничко, ама какво да направиш, живота е гаден. Просто цъкахме още малко, аз го бих 6-0 и беше много забавно, поне за мен да е. Но имах нужда от този матч, защото така ти идва малко повече самочувствие и започваш да правиш малко по-хубави удари и да си по-смел да удръш форхенд, бекхенд. И в такива моменти се замислям, че те не са наистина като живота. За да биеш уверено форхенд, трябва да удариш много форхенди. И реално самочувствието не идва от мислене, а от повторение. Така че, за да сте уверени в нещо, просто го направете много пъти. Да се опаквам, страхотно начало на седмицата и прекрасна тренировка, така че да видим какво ни очаква утре. Бързам за тениса, защото не съм видял, че в 9 часа ще играе сутринта. А сега е почти 9 и бързам. И лошото е, че бързината, забравих, че съм в София. И излязах по шорти като луд. Се хлъзга супер много. Ама трябва да се играе тенис. Няма какво да направиш. Хайде. Тук съм. Ивайло, приятно ме. Как е? Извинете за ъгъла, обаче не ми беше удобно да местя стативи и неща, защото все пак закъснявах и просто почнахме да играем и сложих телефона на земята. Но да, беше забавна игра, не мога да се оплача, не направих нещо брилянтно, но пък бих. И вижте после какво убих времето. Но това е за вас. Сега ще направим един челендж. Ще направя 5 сервиза и трябва да вкарам от тях 3. И ако не го направя, ще направя това, което най-харесвания коментар каже. Бим силно. На този корт ли сте? Това последното. Аз съм провал. Нахранете ме, да. Слушам какво трябва да направя. Коментирайте отдолу. И е време да си сменим овъргрипчето, като аз ще пробвам червения на Уилсън, обаче абсорб, което ако ти се потят дланите, реално е мега удобно, защото ти абсорбира пота и така не ти се плъзга ракетата. Аз имам нужда от такова. И ще го тестваме и да видим дали работи. Видим как се усеща. Аре, искам оцени отново 10 усещането. Не знам, а? Не знам. Не лепи. Да, то няма абсорб е някакво. Пуснем. И
Играх срещу последовател и само да ви кажа, че това крипче е брутално. Стана ми наистина любимо, защото е много удобно и просто много добре се усеща ракетата в ръката, което за мен лично много ми харесва. Рекорд вид съм, защото започнах ново предизвикателство в Instagram, където бия сервиз за всеки нов последовател и днес трябва да бия 13 сервиза, така че дойдох до корта само защото трябва да бия 13 сервиза и набързо, надявам се 5-10 минути да ги направя и да тръгвам, защото имам друга работа, която трябва да върша. Да, аз дойдох да бия 13 сервиза, защото последваха на 13 човека. Виж, по-скоро от назад, пред, там. Аха. Завършихме седмицата с фитнес. И това е. Надявам се да ви е било интересно. Харесайте, коментирайте, споделете и ще се видим следващия път.